От 18 август тази година има ли решение от Здравко Димитров? Това е направено от кметство Пловдив. От 18 август тази година има ли от Здравко Димитров? И здраве, толкова комично решение, което доведе до това, което се случи. Господин министър, докъде стигна вашата борба за опазване на културното наследство, на паметниците на културата и последния скандал с тези складове, тютюневи складове в Пловдив? Докъде стигна вашата борба с корпоративните интереси? Ами може би е добре първо да попитате откъде почна, тъй като тази борба продължава вече повече от четвърт век. Включително и моята борба с действащия закон за културното наследство. Това съм го разказвал непрекъснато. Една от щетите е действащия закон. Той трябва да бъде променен. В миналите два мандата като служебен министър събрахме множество предложения за изменение в закона. За съжаление не е останало време за да влезе в Народното събрание. И това е много тъжно. Само три от тях, ако бяха влезли в комисия в Народното събрание, тази разруха щеше да спре веднага. Току-що разбирам, че има пореден опит за срутване на къща, която е била оставена, вероятно целенасочена, не са били предприети усилия да бъде включена като паметник. И това се случва във Варна. Поискал съм проверка. Но щетите наистина са в огромен размер. Вследствие на бизнес интереси, ние унищожаваме нашата история напълно целенасочено. Това се случва пред очите ни. Това се случва и пред моите очи. Нека да ви припомня, че аз бях един от протестиращите по онзи ужас, който се случи с Варна, дупката пред ЦУМ. Аз бях един от многото протестиращи, които бяха на булевард Левски, когато пред очите ми, докато протестирахме, събориха двойната къща. И сега отново пред очите ми се събаря нещо, което е изключително ценно за нашата история и ценно за самия град. Сега става дума за така наречената европейска столица на култура. Това е много тъжно. Имат ли тези фирми, които владеят тези складове пред себе, защото това, което се случва, мисля, че имат някакъв чадър, щом се налага вие като министър да идвате на място и с полицията да спирате събарането? Ами това е много вероятно, да. Не го изключвам. Може би не един чадър, а даже няколко. И чадъри срещу слънце, и чадъри срещу дъжд, доста знае колко е, но искам да ви подсетя, че в член 17 на Закона за културно наследство много ясно е посочена отговорността на общината и на кмета. За съжаление, тук абсолютно нищо не се предприява от общината. Напротив, още миналата година са дадени предписания за събаряне на сградите, тъй като те представляват опасност. И тогава, веднага след това издаване на предписанията и разрешението за тяхното срутване от страна на кметството, не на кой друг, нищо не е направено и се случи едва сега по време на служебния кабинет. А явно сме подценени служебния кабинет и явно се е считало, че по този начин не се дразнят политически партии, които могат да се обърнат срещу собственици. Но това има наистина политически размери. Тук трябва да видим кой кому е спонсор, кои са истинските собственици, какво е тяхното минало, тяхното настояще. И основното нещо, очаквам възмущение от гражданите на Пловдив. Когато поисках събиране с гражданите на Пловдив, там се явиха 20 души и замяна на това поне 10 ваши колеги. Аз вече пред колегите ви говорих достатъчно, но наистина това е в ръцете на гражданите. Ако ние не си помогнем сами, нищо добро няма да се случи. Ако не бяха протестите през 2020 година, държавата не щеше да е в
изключително тежко състояние. Не, че сега е леко. Нещата ще да са значително по-зле. Затова се протестира. Затова си искат правата. Искаш си правата, за да ги получиш, иначе няма да стане. Особено важно е гражданското съзнание. Кметът на Пловдив, една политическа сила ГЕРБ, същевременно собствениците на тези парцели, които не спазват регламентите, има сигнали, че може да се свързане с един от големите холдинги Винпром Пещер. Има ли индикации за корпоративно и политическо сътрудничество в тази сфера? Че някой на някого му позволява да прави каквото иска в центъра на европейската столица на Китай? За сега това е предимно медийна информация, но аз съм поискал разследване, за да видим точно за какво става дума. Не е невъзможно. Нека да видим крайния резултат. Преди да започне срутването, естествено се бяха прицелили, за да стане родина преди заседанието на специализирания съвет. Това е много интересно, бяха разбрали кога ще бъде, какво ще се случи. И наистина 24 часа преди заседанието беше изпратен багер и започна изриване на всичко там. Въпреки че сградата беше в много добро състояние, според мен. Аз преди това бях и видях. Какво щеше да се случи на този съвет? Какво щеше да се гласува? Щеше да се гласува, че тя е по някакъв начин паметник, щеше да й бъде даден статут. Но има още нещо, което е учудващото, че когато се извършват подобни срутвани, унищожения, има специален режим, който явно не съществува. Първо трябва да има уведомителен режим. Гражданите, всички преминаващи в района, трябва да има големи основни табели, на които да се обясни на коя дата, какво ще се случи, по какъв начин, включително и разрешението, което имат, да бъде описано в информационна табела. Такива табели аз не видях. Какво се казва? Може би някъде на земята има листчета хартийка, но аз такива табели не видях. Има още нещо. Когато се организира този процес, тогава се възпрепятства движението по съседните улици, тъй като представлява опасност. Абсолютно никъде в този квартал не беше спряно движението. От едната страна на сградата е булевард с много високо натоварване на автомобилния поток. Той се движеше. И най-странното, че това е срутване нощно време. Едва когато разбраха, че аз през нощта съм повеснял и съм тръгнал за Пловдив, това стана много бързо информация, разнесе се през мрежите. И тогава някъде към 10 часа се спрели работата до обекта. Такова нещо не е разрешено. Какво са ви казали от съответните компетентни органи, от РДНСК, например? Нямам никакъв отговор до ден днешно. Ви сте подали официален сигнал? Надявам се вие да попитате как е възможно това. Още нещо. На местото трябваше да присъстват част от пожарникарите. Така се прави по принцип. Защото нещата са много опасни и те винаги трябва да са при подобно срутване. Уведомени ли са колегите от МВР, от Министерството на регионалното развитие? Абсолютно никой не е бил уведомяван и е нормално Пловдивска община да потърси отговорност дори и само заради това безобразно срутване. Оставяме на страна, че става дума за изключителен паметник. Оставяме. Но само това безобразие. Какви са тези толкова силни хора, които си позволяват такова нещо? Толкова ли се зависиме в общината от тях? Сигналът ви към МВР и към прокуратурата, на какво точно се базира, като конкретни факти, които не могат да бъдат оспорени? Ето сигнала ми до Министерство на вътрешните работи и министъра. Кметът на община Пловдив е извършил законно нарушение, одобрявайки плановете за безопасност и здраве, за което ви говорим, и управление на отпадъците без съгласието си с Министерство на културата. Собствениците извършват незаконно строителство, премахайки обект в режим на специална териториална устройствена защита. Ето това е достатъчно. Имате ли уверение за съдействието на полицията по въпроса? За съжаление, полицията е разбрала от мен какво се случва с закъснение, но в момента наистина ще се следи от полицията всичко, което се случва там. Искам да ви запозная с... Към прокуратурата имате ли сигнал? Да. Към прокуратурата ми ще подават от Нимкана. Не съм сигурен, ще ви кажа в последствие, но от Закона за културното наследство, член 17, к
кметовете на общини организират и координират осъществяването на политиката по опазване на културното наследство на територията на съответната община. Изброено е как. Тук има нещо много интересно. Създават обществен съвет за закрила на културното наследство като съвещателен орган към общината. Или за закрила на тези, които разрушават културното наследство. Точно така. Къде е този обществен съвет? Къде е неговото решение? Този обществен съвет съгласен ли е с всичко, което се е случило там като унищожение? Другото е, когато кмета каже, има опасност, възможно да се срути, тогава се искат незабавно действие за укрепване на обекта. По този начин са укрепени други от складовете. И те знаят, че това е възможно. Никой не е изискал допълнително укрепване на обекта. Това, впрочем, беше най-здравата сграда в целия този тютюнен град, с огромни дебели стени, предназначена да носи тонове. Това не е направено за апартаменти, за офиси, както и изведнъж желаят да укрепва. И следствие на това, тази сграда оцелява през годините, дори до неотдавна имало дискотека на паркера. Не знам защо е решено, че тя е застрашена от самосрутване, но да ви кажа, че през Чирпанското земетресение, 28 година, тази същата складова сграда леко се разклатила, без да има една пукнатина, единствено което се е случило, че се е изпопадали малко пирамиди от покрива и останала цяла, за да бъде бутната днес. Има нещо по-силно от земетресението у нас, разбират? Има нещо, което е повече от природните явления. Община Пловдив обвинява Министерството и вас като служебния министър в това, че нищо не е направено, за да се гарантира опазването на съответните сгради. Тоест, те прехвърлят отговорността. Чакайте, тогава означава, означава, че те обвиняват цялото присъствие на партия ГЕРБ тук в Министерството, защото този проблем е започнал рязко след инцидент от 2009 година. Къде са били общината? Какво се случва? Къде е било Министерството тук? Защото всичко е нарочно проспано. Но аз не съм бил служебен министър от 2009 година. Аз съм служебен министър сега от един месец. Случило се абсолютна подигравка с точно това наследство, за което говорим. Положени са усилия то да не бъде паметник на културата. Положени са усилия да попадне в добри ръце, да има търговия с него, да бъде залаган. Изобщо всичко, което е цялостната трагедия, е започнала преди повече от 20 години. Къде са били общините? Къде са били кметите? Той даже сегашният кмет не е бил кмет тогава. Има само един месец работа. Остана само един месец работа за служебното правителство. Имате ли някакъв шанс да спасите този комплекс от сградата? Надявам се след решението, което направихме тук, да има някакво спасение. Аз ще препоръчам изграждане на ново на обекта, така както е било в миналото. Без каквото и да било, каквито и да било корекции, без да се променя фасадата, тъй като това беше едно от желанията на собствениците. Напротив, да се запази фасадата. При тях целта е повече апартаменти и офиси, а не да се запази и кът на града и конкретно на това, което се родиха по този начин. Допълнително, този път аз няма да съм доверчив по отношение на следващия министър. И всичко, което до тук сме събрали като проекти за изменение и допълнение в закона за културно наследство, ще влезне в ден първи. Аз ще съм в Народното събрание, ще искам да се доверя до комисия и заедно с всички, които ми помагаха толкова години от появата на закона до днес, всички заедно ще отидем и ще положим предложенията с настояване за незабавна работа за изменение и допълнение в действащия закон. Незабавно. Много ли промени трябва? Ами те са различни, зависи за какво говорим. Наистина трябва много проблеми, трябва... Те са безброя. Законът беше създаден в името на частни интереси и тези интереси бяха и в движимо културно наследство по отношение на някои велики колекционери и в интерес на тези, които са готови да съборят абсолютно всичко, без значение какво представлява то за българската култура и история. Поне по отношение на това, което се случва сега, пак ви казвам, бяха необходими много малко промени, даже с три промени, това не може да се случи никога. Незабавно това трябва да го направим в Народното събрание.
Постепенно и всичко остана, докато стигнем дори до музеи, до създаване на музеи, до правото на частен музей, трябва да се изправят тези права. До частните колекции, които са много загадъчни и са разрешени на свръхзаможните, но не и на тези, които са на ниско ниво нумизмати или нещо, или антиквари просто. Имате предвид с това, че стои колекцията на господин Събошко? Колекцията на Вашил Бойско продължава да бъде арестувана и по безобразен начин взема огромно място в Националния исторически музей. Крайно време прокуратурата да я прибере на по-добро място. Предполагам, че има такава възможност в БНБ, там в тези скривалища, които има и трезори. И е възможно да се случи. Не може отговорност да носи за едно огромно съкровище Министерство на културата и директор на Националния музей. Опитали ли сте се да се свържете с кмета на Пловдив или някой от заместниците му? Предварително говорих с кмета на Пловдив. Той ми се оплака, че се чувства застрашен, ако падне на нещо да не убие дете. Но отново казвам, това звучи твърде несериозно. Той трябваше да поиска укрепването отдавна. Освен това, той е разрешил това срутване още миналата година. И какво ви казва той? Ми страхувал се от срутване. Това е. След това, когато започна инцидента, той не си дигаше телефон. И мисля да не му се обажда. Тоест, кмет на община не вдига на културния министър. Ами сигурно би много взел. Добре. Вече чухме, че е имало заплати срещу вас заради този обект. Ами, един сайт, който е свързан с собствениците, но щез в 1 часа и 5 минути излезал с широк материал. От този материал разбираме колко полезни са тези срутвани унищожени, колко вреден съм аз като министър, защитавайки историята и националната култура. Но в едно изречение има нещо много странно. Там се казва, че е трябвало да бъда застрелян. Съответно, точно това, което чувате, но вижте, като чудо не съм още застрелян. Съответно, те смятат, че могат да спасат разрухата с стрелба. Извинявайте, знаете ме, какво спасават тези? Аз не мога да бъда плашен толкова леко. През годините толкова пъти са ме заплашвали. С пистолети, с брадва и луд човек се изпращали. И колата ми подпалиха, другата отнеха пред ръцете ми. Не мога да бъда сплашен така лесно. Няма да се случи. За пореден път, напротив, аз се така още повече пообяснявам. И сега не се предоставям със сигурност. Не най-малко, напротив. Даже ми е много приятно, че съм заплашен. Естествено, информирахме полицията. Сега в момента пишем и сигнал до прокуратурата във връзка с тази заплаха.